Джобно нощче. Джобно нощче с две остриета, бял седефен обков, разновидна мечта на всички момчета, да е в джобчето на панталона нов. Копнеех и аз като един от тях да съм щастливия богоизбранник. С него от Корана Бор мечтах платноход да се изтялкам. Платноход тримачтов с безброй платна и кърма високо в зенита, горд на нея с руля в ръка. В океани и морета да се скитам, а на кора от брезово дръвце ще изрисуват двете острета, със стрела пробито моето сърце и посока хоризонта под небето. Не иде там, все някой ден, аз все пак ще те открия и на платнохода тук до мен, към вечността ще продължиме.